Слава на Бога. Мале, много съм силен. Не мога. Нямам интернет. Не мога да обърча към телефона. Нека да започнем нашата служба. Първо ще прочета едно слово от Псалми 31 глава, 24 стих. Дерезайте и нека се укрепи сърцето ви, всички, които се надявате на Господа. Амин. Това е стиха за деня за днес. И нека се изправим да започнем нашето служение с молитва. И наистина поканем Бог и Святия Дух да слезне тук на това място. Боже, благодаря Ти, че сме се събрали тук на това място. И наистина, Господи, имаме тази възможност, Господи, да комуникираме с Тебе, Господи, да се молиме, да общуваме с Тебе. И наистина, Господи, както Ти казваш в Твоето слово, 2 и 3 са събрани в Твоето име и аз съм там. И наистина, Господи, Ти благодарим, Господи, и така каним, Святи Душа, да слезнеш. И наистина, Господи, Ти да ни разтърчиш по един нов начин. Наистина, Господи, аз знам, че за Тебе няма нищо невъзможно. И така каниме, Господи, с Твоя скъп свят и скъпоценни дух. И наистина, Господи, те каниме. И Ти благодарим, че си тук. В името на Исус. Амин. Благодаря за той, че Ти тъй верно грижиш се за мен. Благодаря за всяко малко щастие. Благодаря, че сме си всеки ден. Благодаря, о колко много даваш, грижиш се за мен. Благодаря за всяка топла дума. Благодаря за всеки Твой съвет. Благодаря, о колко много даваш, Те не грешник твой. Благодаря за любовта голяма. Чувствам я аз сега в мен. Благодаря, че в гибел или напаст близо си до мен. Благодаря, че Ти ми даваш сила. Благодаря, че сме си всеки час. Благодаря, о колко много даваш, остани с нас. Благодаря. Благодаря, че Ти ми даваш сила. Благодаря, че сме си всеки час. Благодаря, о колко много даваш, остани с нас. Алелуя! Наистина благодариме Ти, всемогъщи Боже. От смъртта съм спасен, Божи мир вътворен, от сърцето си вярвам в Исуса. Тази вяра сега побеждавам греха, Сина Божия вярвам аз. Вярвам аз, вярвам аз, от сърцето си вярвам в Исуса.
вярвам аз, вярвам аз, от сърцето си вярвам в Исуса. Вярвам аз, вярвам аз, в Сина Божия вярвам аз. Алелуя! Наистина благодариме на Бога за всичко и днес сме се събрали на една такава благодарствено-молитвена служба, в която и ще се молим и ще благодариме на Бога за това, което е направил не само за нас, но за всички. И песните, които днес пеем, са точно такива, които са ни предоставени от Леля Тинче. Една част от тях, така че може да ми давате вашите желания за следващия път, когато имаме благодарствена служба, да изпееме песните, които вие желаете. Амин. Господ е канара моя, прибежище от бурята. Там безопасно аз стоя, прибежище от бурята. Наистина е Бог канара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог канара моя, прибежище от бурята. Свирепа буря не в очи, прибежище от бурята. Към Бога вдигам аз очи, прибежище от бурята. Наистина е Бог канара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог канара моя, прибежище от бурята. Сянка деня защо дощя, прибежище от бурята. там няма страх, съмнения, прибежище от бурята. Наистина е Бог канара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог канара моя, прибежище от бурята. О, Мила моя канаро, прибежище от бурята. за мен е Вечно си добро, прибежище от бурята. Наистина е Бог канара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог канара моя, прибежище от бурята. прибежище от бурята. Алелуя, наистина ти благодарим, всемогъщи Боже. Славен си, велик си. Наистина ти си прекрасен. Може свободни сте да кажете за какво искате да благодарите на Бог. Помислете си. Докато мислите, може и да се молиме, може и да благодариме. Наистина благодаря на Бог за това, което прави и ще направи и е правил в живота ни, защото откакто сме дошли в Неговото семейство, живота ни изключително се е променил. За което му благодариме, защото всеки ден носи бремето ни, всеки ден ни изцелява, всеки ден ни помага, всеки ден прави толкова много неща за нас, които даже и не подозираме.
но един ден ще разберем, за което му сме изключително благодарни. И така че, наистина, нека да му благодарим за всичко, за което се сещаме, защото не е малко неща направил за нас. Няма изпит, който да не съм си взела с негова помощ и с вашите молитви. Няма какво ли не. Децата, които родих, Бог ги благослови с молитви и с хваление също, защото това е радост да се роди дете. Неминуемо преди това Бог да те задуми. Това си е едно прекрасно нещо. Така че ние сме изключително благодарни на Бога за това, което прави. И който желае, нека да е свободен да каже за какво благодари на Бог. Ако не, ще се молиме. Добре? Добре. Ако някой иска, ако не, ще се... Да? Значи с Ангел много проблеми. Мръсният дявол го тормозеше много. Но аз знам, че Господ ще даде победа. Аз ще се моля за него. Майките са длъжни да се молят за децата си до последно. И в Ангел има промяна. Слава на Бога! Благодаря, само на Господ благодаря. Вярвам, че и другарка ще му даде. И това ще стане. С Божия помощ. Даже е вече приготвена за него. Вярвам. Благодаря за Гошо и Лили, за Иванчо. Благодаря за въздуха, за водата, за слънцето, за всичко, което ни е дал Господ. И така ни дава сили да минаваме през изпитания, нали, на много места работа. Тя Милка видя вчера, преуморих се много, че бях на 3 места. Като тръгнах от 7 часа, на Лидъл ходих, заведение чистих. Оттам 8:30 ход отидах чистих. Оттам отидах там, къде живее Милка, другия ход. 10-15 чувала изхвърлих шума. Изхвърлих. Пак Господ ми даде сила, едвам се прибрах, казвам си, слава на Бога. Бех ожадняла, огладняла, изморена, казвам си го. Но пак Господ даде сила да мога да почина, да мога да дойда днеска и да прослава Бога. Благодаря за църквата, която ни е дал да ходим в нея. И да не преставаме да ходиме, непрестанно да ходиме, да идваме всяка неделя. Слава на Бога за всичко, сега и до вечни векове. Амин. Помислете си, имате време. Цялата служба, да. Леватинче, заповядай. И аз благодаря на Бога за всичко, което е направил за мен, че укрепва силите ми и ми помага да върва по Негови път. Благодаря за много неща, които е направил за мен. Винаги се грижи за мен, за семейството ми. Благодаря на Бога. Благодаря му за всичко, което прави и ще направи за нас. Благодаря му. За същата песен се сетих. Да, Нетка, сестра Нетка. Ето тук ще мина. Заповядай. Ами аз искам да благодаря на Бога за всичките ми деца, че почнаха да се отнасят добре с мен и много съм щастлива, дано и за напред е така вече. Бог да ги спаси всичките и да осъзнаят, че най-хубавото място е при Господа. Добре? Нека да се помолим сега и за това, това, което сееме, да порасне и съответно да даде плод. Защото виждаме празните столове, виждаме всичко това. Знаеме, че много от хората са в чужбина, но пък има много неспасени хора в града, в който живеем. Така че нека да сеем семето щедро, защото не знаеме какво ще се случи. Защото да не забравяме, че нашите оръжия не са плътски. Ние не викаме, не крещиме, не използваме груби думи и така нататък, нито сме тръгнали с сопи, но нашите оръжия са силни да събарят крепости. И нека да се молиме за това, защото
Всичко, което не се е подчинило на божествения разум, нека бъде подчинено. Защото виждате, че това да не ни дадат толкова време, все още разрешение за много неща, за мен това е знак, че все още има крепости, които трябва да бъдат свалени. И ние не сме срещу православните християни, Бог да ги благослови, ние ги обичаме. За нас всички християни, които изповядват Христос, са такива, които ги обичаме. Разделенията ги правят хората, не Бог. Така че нека да се помолиме за това жителите от общината наистина да повярват в Христос. Алелуя! Наистина всемогъщи Боже, издигаме града, в който живеем. Всяко семенце, което сме посяли и продължаваме да сееме, Боже. Издигаме цялата община и цялата област, която живееме ние. И те молиме, Господи Исусе Христе, искаме повече и повече хора да повярват в Тебе. Желаеме, защото да разберат, че няма по-добро място, отколкото е това, Боже, при Тебе, при Твоите нозе. Мария избра това място и ние избрахме да бъдем при Тебе, да слушаме Твоите думи и да се стараеме да живееме според живота, по който Ти искаш да вървим. Затова Те молиме в името на Исуса Христа да благословиш всеки един жител, всяко едно семенце, да благословиш, Господи Исусе Христе, властта, която е поддържана тук. Молиме Те за това, издигаме кмета, общинското ръководство и Те молиме, Исусе Христе, наистина Ти да владееш. Святи Душе, работи в живота на всеки един жител на общината. От малък до голям, Господи, издигаме всички тях. И Те моля, нека всички крепости да бъдат съборени в името на Исус Христос. И ние желаеме и пленяваме всеки разум за Твоя слава в името на Исуса Христа. Защото желаеме Твоето, желаеме това Твоето да бъде добро за всички. И Те молиме, Господи, наистина да се покорят на Тебе. Защото всяко коляно ще се поклони и всеки ще изповяда, че Ти си Господ, Цар на царете, Господ на господарите. И ние желаеме, Господи, това да се изпълни в живота на всеки един от живущите в тази община. Наистина Те молиме, Господи, да живееме както Ти си ни заповядал, в любов и в мир. Затова Те моля, Господи, нека да няма деление на такива или на унакива, а напротив, всички сме християни, защото вярваме в Христос. Молиме Те за това в името на Исуса Христа. Благослови мястото, което Ти ни отреди, което е там до автогарата. И Те молим в името на Исуса Христа да се даде ход на това нещо, да има строеж, да имаме ново място, където, Господи, да дойдат и нови хора. Молиме Те, подготви ни за всичкото това и заработи всичко това, което е потребно в нас, за да бъдем, Господи, способни за това дело. Молиме Те за това в името на Исуса. Благослови ръководството, благослови, Господи Исусе Христе, властта имащите, благослови България, Боже. България има въпиюща нужда от Тебе, Исусе. Наистина, Господи, в целия този хаос, наистина Те молим Ти да се намесиш. Знам, че Ти си в контрол, но Те моля, Ти се намеси, Исусе Христе. Ти виждаш, че беззаконието властва, а ние искаме Твоя закон. Нека той да бъде властващ. Нека, Господи, беззаконието да се изтърже, Господи, в името на Исуса. Молиме Те за това и Ти благодарим в името на Исуса Христа. Славен си, благодариме Ти, Отче. Наистина обичаме мястото. Нищо, че не всички тук сме родени, но обичаме мястото, където живеем. Затова Те молиме, Господи, на нас не ни е безразличното. Молиме Те, Исусе, намеси се. Намеси се и прослави името си. Нека хората да разберат колко си благ и колко си прекрасен. Не традициите, Господи,
а вярата в Тебе спасява. Наистина, Боже, малко е нужно. Ние винаги разчитаме на неща, които ние правиме, за да сме спокойни. Но Ти искаш толкова малко. Вяра, колкото синапено зърно. Наистина Те молиме, Господи. Нека това синапено зърно да бъде във всяко сърце посадено. В името на Исуса Христа. И сега го поливаме в молитва. И то ще произрасти и ще подаде плод за вечен живот. Благодариме Ти, Отче. Амин. Да. Слава на Бога. Слава на Бога. Радваме се. Знам, че Бог върши и днес чудеса, така че вярвайте и ще ви бъде. Амин. Давай си на следващата песен. Така, имат тревоги и борби. Тук има борби и тревоги, но почивка Исус обеща. В небето ме чака корона и чудни нечувани неща. Сърце ми честне в изнемога, както война дочаква заранта. Всички белези на времето показва, че от изток приближава се деня. Още малко борбата ще свърши и почивка ме чака в небе. Още малко и после ще дойде глас небесен, за да ме призове. Сърце ми чезне в изнемога, както война дочаква заранта. Всички белези на времето показва, че от изток приближава се деня. Още малко ще сме разделени, но аз там ще се видим в лице. Още малко и вечно ще бъдем завинаги горе в небе. Сърце ми чезне в изнемога, както война дочаква заранта. Всички белези на времето показва, че от изток приближава се деня. Още малко и ние ще чуем тръбен глас горе от небеса. Приготви се, невясто, да срещнеш във въздуха царя на света. Сърце ми чезне в изнемога, както война дочаква заранта. Всички белези на времето показва, че от изток приближава се деня. Сърце ми чезне в изнемога, както война дочаква заранта. Всички белези на времето показва, че от изток приближава се деня. Алелуя! Вие знаете, че слънцето изгрява откъде?
И ние чакаме нашия Господ да изгрее като ясно слънце и всички ще се поклонят. Да, така е. Даниил винаги се молеше по посока за Иерусалим. Да, и на изток. Така е. Алелуя. Наистина благодариме на Бога за това. Нека продължаваме да го хвалиме. Защото Той е достоен, щом изгрее слънцето, чак до залеза, прославяме името Исус. Ставай, хвали Го, отдавай Му слава, ставай, хвали Го, отдавай Му слава, ставай, хвали Го, отдавай Му слава, защото Той е велик. Ставай, хвали Го, отдавай Му слава, ставай, хвали Го, отдавай Му слава, хвали Го, отдавай Му слава, защото Той е велик. Кой е като Бог, няма никой, кой е като Бог, всемогъщ и силен. Кой е като Бог, няма никой, ставай, отдай Му хвала. Кой е като Бог, няма никой, кой е като Бог, всемогъщ и силен. Кой е като Бог, няма никой, ставай, отдай Му хвала. Хвалим Го, славим Го, защото Той е достоен, щом изгрее слънцето, чак до залеза, прославяме името Исус. Ставай, хвали Го, отдавай Му слава, ставай, хвали Го, отдавай Му слава, ставай, хвали Го, отдавай Му слава, защото Той е велик. Ставай, хвали Го, отдавай Му слава, ставай, хвали Го, отдавай Му слава, ставай, хвали Го, отдавай Му слава, защото Той е велик. Наистина, слава да бъде на Тебе, Боже. Продължаваме с нашите благодарения и молитви.
изливаш от небето, изпълваш нашите сърца с любов. Ти даваш ни утеха в живота. Ти единствен Спасителю Христе, благословения изливаш от небето, изпълваш нашите сърца с любов. Ти даваш ни утеха в живота. Ти единствен Спасителю Христе. Обичам те, Исусе, само теб си имам. Не мога аз без тебе да живея. Обичам те, Исусе, само теб си имам. Не мога аз без тебе да живея. Благодаря ти за любовта голяма, за милостта ти към своите чада. Аз ще ти служа до края на живота. Благодаря ти, че ти си ме избрал. Благодаря ти за любовта голяма, за милостта ти към своите чада. Аз ще ти служа до края на живота. Благодаря ти, че ти си ме избрал. Обичам те, Исусе, само теб си имам. Не мога аз без тебе да живея. Обичам те, Исусе, само теб си имам. Не мога аз без тебе да живея. Обичам те, Исусе, само теб си имам. Не мога аз без тебе да живея. Обичам те, Исусе, само теб си имам. Не мога аз без тебе да живея. Амин. Наистина е така. Благодарим на Бога за това. Велик е Господ. Сега ще дам на сестра Милка. Заповядай, ако искаш. Така, понеже не мога да ви гледам. Ще благодаря на моя Бог и мисля, че така е по-редно.
Святия Дух ме подтикваше да благодаря на моя Бог още през септември месец. Тогава така даже много силно ме подбуждаше духа, но понеже не знам правилата в църквата, кога какво трябва да се казва. И на едно листче даже си бях написала някои неща, за да не забравя. Но искам да кажа, повода за това нещо беше протеста в центъра на София на хора, които бяха издигнали плакат "Училището не е църква". И аз се вторачих в този надпис и новините свършиха, но това нещо така беше пред очите ми и се съгласих с този надпис. Викам: Господи, наистина, училището не е църква. Като се сетих за това, какво аз съм учила в училището, нямаше нищо църковно, когато аз ходех на училище. Аз съм ходила миналия век през тоталитарно време и започнах да размишлявам за това, че когато дойдох в църква, когато преминах през тази врата, започна моето духовно училище. Много благодаря на Бог, защото имаше такъв момент в моя живот и аз дойдох тук и останах като гръмната. Първо беше празнично богослужение, тържествено, рождественско. И отпред имаше група хвалители с бели блузки. Да, и пееха песни за Рождество Христово, които така силно ме докоснаха. И за първи път чувах такива песни и това нещо така ме впечатли и си викам: Господи, то имало и други песни, не само това по радиото, което пускат. Има, да, друго нещо, което ме впечатли, когато започнах да идвам на църква, понеже аз имах Библия, вече ми беше дадена Библия, но аз нищо не разбирах. Четях без така умът ми да бъде докоснат. И искам да кажа, че много е силна духовната слепота. Може да има много хора около теб, може всичко да знаят за Христос, обаче ти като си духовно сляп, духовно глух, нищо не става. Тъмнината трябва да се разпръсне от светлината. И аз благодаря на моя Бог, че Той не ме остави да бъда в тъмнината. Бог започна да отваря очите ми, ушите ми, сърцето ми. Това, което ме впечатли тук е, че хората ставаха и казваха: Господ Исус Христос. Благодаряха на Господ Исус Христос. Молеха се на Господ Исус Христос. А Милка не можеше да преобърне езика си и да каже думата Господ. Не можеше да каже думата, името Исус Христос. Това беше голям проблем на Милка. Моя милост и Бог развърза езика ми. Започнах вкъщи да се уча, да изговарям Господ, Господ, като остана сама и си казвам: Господ Исус Христос, Господ Исус Христос. Исус Христос е Господ. Амин. Защото в света се говори думата Боже, Боже, Господи, Господи, ама кой е Бог, кой е Господ, никой не споменава. И аз имах нужда да бъда като тези хора тук, които
казват това име, призовават това име, хвалят това име, благодарят точно на това име. Тук в църква аз разбрах, че Бог е моят създател. В училище бях създадена от маймуна, бях преминала през еволюции, обаче тук разбрах, че съм Божие творение, създадено от моя Бог. Той ме е направил и аз съм такава, каквато съм. Кожа и кости, обаче съм това. Негово творение. Той е положил духа си вътре в мен. И аз му благодаря. Благодаря му за това, че в мен настъпи една такава радост от това, че аз съм Божие творение. Зарадвах се. Нямам нищо общо с маймуните. Нямам нищо общо с тия в зоопарка. Аз съм Божие творение. Много му благодаря. Аз не можех да се моля. И моята сестра на едно малко листче ми беше написала една кратка молитва. Аз я бех прегънала така на 4, бях я пъхнала в портмонето си и когато изпитвах нужда или така имах условия да се моля, не можех да се моля, вадех това листче и почвах да си го чета. И това колко време продължи, не мога да ви кажа. То се уръфа, то се скъса това листче, обаче не излизаше от портмонето ми, само когато го употребявах. Най-накрая един ден разбрах, че съм се молила без да ползвам листчето. Толкова се зарадвах. Викам, Господи, Ти ми даде думи. Ти ме научи да казвам Твоето име. Ти ме научи да Ти благодаря, да Те призовавам, да казвам някакви изречения пред Тебе. Аз нищо не можех. Тъмнината беше тотална, казвам ви. Тотална тъмнина. И друго, което ме впечатляваше тук в църквата е, че хората ставаха и благодарят. Ама свободни, без да се притесняват, без така да се срамуват. Аз има вече за какво да му благодаря, обаче се притеснявам. Срам ме, мисля, че ще се изложа. И много пъти му казвах това нещо на Бог, че искам да благодаря, ама не мога. Пропуснах да кажа, че Бог ми отвори сетивата, за да мога да чета и да разбирам Божието Слово чрез книгата Псалми. Нали, четях отзад, отпред, по средата, тук, там, но посещавайки тук църквата, слушайки проповеди, разясняване на това, което се чете, и аз започнах да проумявам малко нещата, да подразбирам нещо. И книгата Псалми ме грабна и не мога да спра да я чета. Толкова действаше Бог в мене чрез тази книга. Много му благодаря за това нещо, защото може би е написана по близък начин точно до мен. Да. И един ден, като тук има една вечер, тук имаше много благодарности и свидетелства към Бога. И аз си тръгнах натъжена, защото аз не мога нищо да кажа. Хората стават, благодарят, Милка си мълчи, не може гък да каже. Натъжена си тръгнах към къщи, седнах да се събуя на шкафа за обувки и даже се разплаках. Викам, Господи, не мога да Ти благодаря. Защо другите могат, аз не мога? И тогава Бог ми даде откровение да бъда бавна, да бъда бърза на слушане, бавна на говорене. Аз го знаех, че това от Библията, ама понеже не познавах добре Словото, не знаех откъде е. И викам, ма това скоро го чух или го прочетах. И понеже не знам, аз веднага си взех Библията и започнах да се връщам назад от там, откъдето съм чела, по-назад, и си го намерих, че това е от Яков. Да, подчертах си го и бях толкова щастлива, че Бог ми е дал това откровение. И викам, Господи, щом Ти казваш да не бързам,
няма да бързам. Ще бързам да слушам, но ще чакам, когато ти ми кажеш. И така, след много кратко време, имаше ли 10 дни, нямаше ли, Бог, освен че започна да ме подтиква чрез Святия Дух и да ми дава думи, такива поетични думи за благодарност, аз започнах да ги записвам, легнах си, през нощта имах и съновидение, на сутринта станах пак, Бог ми дава думи, благодаря му, получи се едно стихотворение, преписах си го хубаво така на листче, дойдох тук на църква и казах на брат Митко, че искам да благодаря на Бога. Той ми даде думата, обаче аз му казвам, че на листче ми е записана благодарността. Той вика, добре, чети от листчето, и аз прочетах стихотворението. Много благодаря на Бог и така, много са нещата, за които мога да му благодаря, но това беше в началото. Това беше така момент, в който Святия Дух действаше в мен. Друго, което ме впечатли, че тук имаше хор от молитва на небесен език. Цялата църква се изправила, всички се молят на небесен език и аз бях толкова задъчена, толкова само се обръщах назад, напред и от всякъде тия думи толкова ме докосваха, без да ги разбирам. И сега ми е още чудно, нали, апостол Павел казва, че с това нещо, като се молиме на небесен език, някой, ако влезе, ще се... Да, нищо няма да разбере и така... Няма да му окаже някакво влияние. А напротив, на мене без да разбирам, това нещо ми оказваше влияние. И аз си затварях очите, исках да се моля с мои си думи, ама този хор така силно въздействаше върху мене, ама така силно въздействаше, че аз се просълзявах. И много исках и аз да бъда кръстена със Святия Дух. Много исках, обаче не се получаваше. И най-накрая, след няколко години, аз мислих, че когато съм така много близко до Бога, прекарвам време в молитва, постя, чета Словото, няма начин да не дойде това кръщение. Така си мислих. Но когато Бог ме кръсти със Святия Дух, разбрах, че нито мястото е специално, нито времето е специално, нищо нямаше специално, напротив. Бог ме кръсти в един момент, в който почти бях заспала, задремала. На работното си място с половин час обедна почивка, да ям ли, да почивам ли, да се моля ли, какво да правя. За мене беше всичко, как да ви кажа, под напрежение. И в момента, в който имах... Цвети ми беше подарила едно съвсем малко такова за всеки ден, слово за всеки ден. И аз една малка книжка пак в портмонето я държах, извадих я от портмонето и си прочетах за деня каквото има и започнах да се моля и съм задремала. Като преди да задрема, молитвата ми е била да ме кръсти Бог със Святия Дух. Призовавах кръвта на Исус Христос, задремала съм облегната на една картонетка и така Бог ме кръсти. Без да съм много духовна, без да съм чела много глави от Библията, без да съм прекарала сума ти време, 5-10 минути съм била сигурно в молитва, заедно с дремката. Обаче резултата беше нещо, как да ви кажа, нямам думи да го изкажа. Как се чувствах, стайчката ми работна, където работа, бях заключила вратата, трябваше... пък бях под служебно напрежение, документи след документи, документи след документи, един излиза, двама влизат и носят документи. Аз едвам дочаках обедната почивка и викам, Господи, за мене беше невъзможно да бъда кръстена в такова положение, ама за Тебе всичко е възможно. И една радост, и едно
едно изживяване, пак ми носят документи. Като ми донесат документа и си излезе той, който ми го е донес, аз почвам да се моля, защото не мога да престана, не мога да пиша, ако не се моля. И добре, че в този момент съм била и сама на работното място и само който излиза, все едно ми освобождава терен, аз да продължа да се моля и така. Това беше един момент, за който искам да благодаря на Бога. Също така искам да му благодаря и за това, че Той ми даде откровения, съновидения имах. Накрая имах и видение. Някои неща, които, нали, тук се говореше за атаки, за смущения. Също това нещо, каквото чух и свидетелства от брати и сестри, Бог ми го даде да го разбера, защото една сестра непрекъснато говореше за такива смущения, демонично нападение. И Бог ми даде да разбера какво е демонично нападение. Не аз да се чуда. Даде ми различни други неща, които да ги разбера, не само да ги чета, но да имам опит. Опит какво е това преживяване, какво е това нещо. Благодаря му много. Имам неща, за които много мога да говоря, но просто това, за това искам в началото, когато Бог започна да разпръсква тъмнината и, както казва, не можах да разбера Роси точно какво каза. Наистина, моята сестра много ми помагаше и се молеше за мене, но това, което Бог прави, човек не може да го направи. Ако ще да се отрепе някой за мене, няма да ме спаси. Бог ме спаси. Да. Благодаря ви, че... Слава на Бога. Не, това е за нас голямо насърчение, защото Бог води всеки един от нас по свой си път, свой начин. Защото докато говореше Милка, аз така си припомнях такива събития пък в моя живот, така че Бог е намирал начини, чрез които да ни учи. И наистина духовното училище е нещо безценно. И му благодариме за всяко едно такова изпитание. Като каза Милка, че е завършила през миналия век, и в същия момент си сетих, че и аз съм завършила през миналия век. Да. И наистина живяхме във време, в което... Да, ама не, гимназията завърших в миналия век. Така че наистина времето, в което сме се изковавали като личности, също нали, според тогавашното време и тогавашните разбирания. Но нещото, което на мен ми е липсвало и за което искам да благодаря на Бога, е това, че жаждата да търся. И когато пораснах, аз също не мислех, че съм създадена от маймуна. Нали, и тогава по това време идваха много теории и за извънземните, и за НЛО-тата, и не знам си какво, и не знам си що. И си казах, ма наистина е така. Аз нещо не съм създадена от маймуната. Нещо, маймуните в зоопарка, една не е мръднала. Нали, седат си. Нищо, че са затворени в клетки и така нататък, но не са се променили във всичките тези години, едни и същи са. Така че мислех, нали, че нещо извънземна раса ни е подпомогнала и така нататък. По това време беше излезнал един филм на един господин Ерих фон Деникен, който говореше за това, че има толкова интересни места, където никой не може да разбере защо са се случили такива събития. И тогава за първи път чух за Ерихон. Бях впечатлена. И за тръбите на Ерихон. И как звуковата вълна събара всичките тези стени. След това видях за Езекил, за съществата, които се въртяха, за колелата и така нататък и така нататък. И бях впечатлена.
Не след известно време, виждайки се с моята приятелка, която ми благовестваше за Господ, аз разбрах, че наистина нещо не е така, както съм разбрала. И си дойде време, в който наистина благодаря на Бог за приятелите и най-вече за приятелките, които ме доведаха до Христос. И когато съм ходила и в София на служба, без да знам къде отивам, знам къде ходеше моята приятелка и аз отидах там, това е методическата църква. Не ме е интересувало кои са, що са, какви са, защо са такива, защо са онакива. Но всяка песен отекваше в сърцето ми. Всяка думичка си влизаше точно на местото. И не след дълго, след като се преместих да живея в Благоевград, друга моя приятелка ме заведе в църквата. И там повярвах. И точно това, което си казах, това търсех. Ето това търсех. Това са песните, които пеехме там. Това е всичко това, което исках. И благодаря на Бога за това. И Бог много ми е говорил чрез Словото, независимо, че нищо не разбирах, но всяка една думичка отекваше в душата ми, в живота ми. И когато думите на апостол към апостол Павел, Бог на бащите ни те е призвал, нали, да познаеш святия, да чуеш глас от неговите уста. И аз си казвам, и пише отдолу, и сега защо се бавиш? Кръсти се и призови неговото име. Аз всеки път исках, след като като Бог ме благослови с Святия Дух, исках водно кръщение. Пастира го, нема го. Обаче там пише сега, защо се бавиш? Не се бави. И слава на Бога дойде този момент да се кръста във вода, така че благодаря на Бога за чудния начин, по който ме води. Друг път, един много труден изпит, аз мисля, че съм ви разказвала, но тогава Божието Слово беше, не се грижи за утрешния ден, той сам ще се погрижи за себе си. И наистина го направи Господ. Имах ситуации с баба ми, в които не знаех как да подействам и как да реагирам. Бог ми отговори. Имаше начини, чрез които Бог ме водеше по чуден начин. В Словото даваше ми, светаха ми разни стихове, така направиха ми впечатление. Разбрах, че Давид, когато Саул го облече с неговите доспехи, не можеше да се сражава. Тогава Бог ми откри, че всеки има свое оръжие. И Бог го изработва във всеки един от нас. И наистина е така. Един по един начин Бог работи, в другия работи, защото Бог е на Бог на многообразието. И всякакви такива ситуации. Дойде време Бог да ме задуми. Айде пак Божието Слово. Хайде Ноемин, хайде Рут, хайде Естир. Гледам как Естир се приготвяше за царя и така нататък. Всичките тези мигове, в които Милка като говореше, изникваха пред мене. И му благодаря, защото и начина, по който се задумихме, и двете деца, които ни даде Господ, и това, че от Благоевград дойдохме тук, Бог ни водеше във всичкото това. И ние наистина му благодарим. И продължава да ни води, за което наистина благодарим, защото аз не знам, Бог си има път, начини, чрез които да ни преведе. Защото съм сигурна, че в дадени моменти ще бъдем полезни на някой друг, който е в такъв подобен момент. И благодаря на Бога за всичко това, което прави за нас. А сега нека да се помолиме, защото има в света много конфликти, военни, които и това, което чуваме по новините, хич не ни харесва. Сега, дали е истина, дали е лъжа, не знам. Кое е вярно, няма как. Но Бог знае. Затова нека да се молиме, защото във всичкото това вие знаете, че идва времето, в което и не е далеч деня, в който Бог ще си ни вземе. И ние чакаме този момент. Наистина, дано повече хора да повярват, защото тук ще настане нещо страшно.
Наистина. Бедна ни е фантазията, сигурно, за да го разбереме. Но ние очакваме нашия Господ. И нашия живот тук е просто като кораби. Преминаваме и си отиваме при Него. Така че нека да се помолиме за управниците. Да се помолиме за това, защото нежеланието им за пари да е преди всичко. Човешките животи са нищо. Виждате, войните не спират и няма да спрат. То Божието Слово го е казало. Но нека да се молим за това, защото тия невинни хора да си отишли при Господа. Защото виждате какво е времето. Страшно. А и сигурно ще става и още по-страшно. Защото и Божието Слово го казва, че когато се развиделява, най-тъмно е преди да дойде изгрева. Най-тъмно е тогава. Божието Слово го казва. Но тъмнината винаги ще отстъпи пред светлината. Това е. И в Откровение 20:10 знаеме къде е мястото му. И той знае. И затова обаче не иска да бъде сам. Но нека се молиме за това, защото ние да сме във вяра и да устоим до край. Алелуя! Всемогъщи Боже, наистина сме Ти благодарни за това, което правиш за нас, за живота ни, за всеки успех, който Ти, Господи, си в него, всяко изцеление, Господи, всяко възстановяване. И какво ли още не, Господи, няма да спрем да Ти благодариме, наистина, Боже святи. И тази сутрин Ти благодариме за всичко, защото без Тебе ние сме нищо. Наистина Те моля, Господи, да благословиш държавата ни, да благословиш управляващите. И наистина, нека, Господи, да имат страх от Тебе. Нека да имат страх от Тебе и да осмислят, Господи, че Ти си над всичко и че Ти си този, който е тихия глас на тяхната съвест. Нека да отворят ушите си, очите си, съществото си, цялото, Господи, за да могат да разберат, че Ти си този, който движиш всичко. Не алчността, Господи, а Ти. Не, Господи, каквото и да било от тщеславието, от човешкия живот. Това е нищо, Господи. Но само Ти, Господи Исусе, владееш над всичко. И Те моля да туриш ръката си, Господи, над България. Да ни благословиш, защото от всякъде, Господи, идват слухове за какво ли не. Но Ти, Господи, си този, който държиш всичко в контрол. Ние не желаеме, Господи, да изпращаме децата си на война. Ние не желаеме, Господи, да участваме във военни действия, защото тези хора са наши братя и сестри. И затова Те моля да се намесиш в името на Исуса Христа и да туриш край на тази война. Моля Те, Господи, спри дрънкането на оръжията, Боже. Молиме Те за това в името на Исуса. Моля Те, Господи, и за Израел, за тлъстия на корен на маслината, на който ние сме присъдени. Моля Те, Господи, и там има постоянно военни действия, които никога няма да спрат. Но там Ти си определил Твоя народ, Господи. И ние обичаме Твоя народ и благославяме Твоя народ. И знам, Господи, че Ти ще направиш всичко за Твоя народ, Господи. Молиме Те, Исусе Христе, благославяме еврейския народ, Господи. И знаеме, Господи Исусе Христе, че Ти там си насъдил всичко прекрасно. Там, Господи Исусе Христе, ще бъдем с Тебе в онзи ден, когато Ти ще дойдеш да ни вземеш. Дано, Господи, в сърцата ни да има вяра. Дано, Господи, светилниците да не са ни помръкнали. Молиме Те, Исусе, помогни ни за всичкото това да бъдем готови. И така както Милка, Господи Исусе Христе, се е молила през всичките тези години, Ти и дадеш да разбирам. Дай ни и ние да разбираме, Господи. Наистина Те молиме, Боже, да познаваме времената, да виждаме, Господи Исусе Христе, какво се случва. Повече да сме в молитва и наистина повече хора да повярват в Тебе, Господи. Наистина Те молиме за това в името на Исуса. Ти виждаш и промените в образованието, Господи. Виждаш, че и на първо четене е минало промените, Господи Исусе Христе.
Аз не искам насилствено, Господи, налагане на вяра, защото в тази държава живеят най-различни хора. А вярата идва с любов. Затова те моля, Господи, не насилствено, а с любов. И всеки да направи своя избор. Затова те моля в името на Исуса Христа. Благослови България, Боже. Наистина те молим. Благослови братята и сестрите ни, които са далеч разпръснати. Молиме те, Исусе Христе. Благослови ги, Отче Святи. Благослови ги в името на Исуса Христа. Наистина, Отче Святи. Амин. Благодариме ти, Татко. Всеки ден ти ме пази, всеки ден ти се грижиш, о, Аба, ти не ме забравяш. Всеки ден ти ме пази, всеки ден ти се грижиш, о, Аба, ти не ме забравяш. Аба, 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 баща на милостта. Аба, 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 баща на любовта. Винаги си бил до мене, никога не ме оставяш, Аба, Аба, тате. Аба, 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 баща на милостта. Аба, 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 баща на любовта. Винаги си бил до мене, никога не ме оставиш, Аба, Аба, тате. Всеки ден ти ме пази, всеки ден ти се грижиш, о, Аба, ти не ме забравяш. Всеки ден ти ме пази, всеки ден ти се грижиш, о, Аба, ти не ме забравяш. Аба, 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 баща на милостта. Аба, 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 баща на любовта. Винаги си бил у мене, никога не ме оставяш, Аба, Аба, тате. Аба, Аба, баща на милостта. Аба, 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 баща на любовта. Винаги си бил у мене, никога не оставяш, Аба, Аба, тате. Всеки ден ти ме пази, всеки ден ти се грижиш, о, Аба, ти не ме забравяш. Всеки ден ти ме пази, всеки ден ти се грижиш, о, Аба, ти не ме забравяш. Аба, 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 баща на милостта. Аба, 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 баща на любовта. Винаги си бил до мене, никога не ме оставяш, Аба, Аба, тате. Аба, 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 баща на милостта. Аба, Аба,
Аба, баща на любовта. Винаги си бил до мене, никога не ме оставяш, Аба, Аба, тате. Аба, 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 баща на милостта. Аба, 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 баща на любовта. Винаги си бил до мене, никога не ме оставяш, Аба, Аба, тате. Геновева е написала в групата да се помолиме за нея, защото и се мае главата, нещо оросяването ни е наред. И Лили от Италия е да помоли, да се молим за кръсте, че явно, да, болека. Да, 398. Ама сега дай оная. Да. Това е в групата, иначе в другата група не е писано нищо. Нека да отдадем цялата слава с тази песен на Господ Исус Христос. Издигам аз ръцете си към Теб. Тъй прекрасен си Ти, Бог на чудесата. И всичко тук изпълвай с духът си. Нека Твоята мощ бъде върху ръцете си към Теб. Тъй прекрасен си Ти, Бог на чудесата. И всичко тук изпълвай с духът си. Нека Твоята мощ бъде върху нас. Вярвам в Теб, Исус, на Твоето дело в мен. Вярвам в Теб, Исус, на Твоето дело. Издигам аз ръцете си към Теб. Тъй прекрасен си Ти, Бог на чудесата. И всичко тук изпълвай с духът си.
Нека Твоята мощ бъде върху нас. Вървим в Теб, Исус, на Твоето дело в мен. Вярвам в Теб, Твоето дело в мен, в мен, в мен. Приеми цялата слава, приеми цялата почит, Исус, Агне Божие. Слава наистина. Отдаваме цялата слава на Тебе, Всемогъщи Боже. Нека да притихнем в Неговото присъствие и наистина нека се молиме на езици. Алелуя. Алелуя, Исус. Афесе ребердише Исус. Цялата слава е Твоя, Боже. Цялата слава. Издигаме Те, Исус. Хвалиме Те, Те славим. От това място. Алелуя. Извършвай велики дела, Господи Исус. Сега се покланяме. Виждаме небесната картина. Всичките се покланят. 24-те старци свалят короните си и казват: свят, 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 свят е Господ, Господ на силите. Алелуя, ферасан да косен да реферте сан да кос. Сарабера да ши сан сора кортеса. Говори ни, Господи, в Твоето присъствие. Нека да не липсва никога пророческо слово и видение в нашата църква, Господи, и навсякъде. Не ни лишавай от това, Господи. Алелуя, покланяме Ти се. Покланяме Ти се. Покланяме Ти се. Алелуя, ферекар де сан да колсан стараберте сан. Святи Душе, дай тълкование на езици, пророческо слово. Дай да разпознаваме духовете. Святи Душе, извършвай чрез молитвите чудеса и знамения. Халелуя, Святи Душе. Халелуя. Нека да има слово на знание, слово на мъдрост. Халелуя, Исус. Покланяме Ти се, Татко. Покланяме Ти се. Халелуя. Не ни се тръгва, Господи, в Твоето присъствие е сладко и благо. Алелуя. Работи в сърцата на всеки един от нас. Амин. Молиме Те за сестра Геновева, която не се чувства добре, Господи. И има слабо уросяване на кръвта за мозъка и, Господи. Молиме Те, Татко, нека кръвообращението и, Господи, да се възстанови. Нека, Господи, кръвта ѝ да преминава навсякъде. Ти си този, който управляваш процесите в нас. Ти си нашият Създател. Направи така, щото, Господи, уросяването да бъде напълно. И мозъка, и ръцете, и горни, и долни крайници, Боже. Нека навсякъде
да се разлее, Господи, благодатната Ти кръв. Молиме Те, Исус. Ако има някъде плаки, които задържат, изчисти ги, Татко, в името на Исуса Христа. Моля Те да ни простиш, че много пъти се храниме неправилно и тези плаки се получават от това. Затова Те моля да ни простиш и да изчистиш телата ни. Всичко да функционира правилно, Господи. Много пъти даваме очите си, устата си, Господи, на неща, на които не трябва да ги говорим. Но Те молим да ни простиш и възобнови, Господи, и говоренето ни, и зрението ни, и виждането ни, и всичко, Господи. И нека наистина духовното училище дълбоко, дълбоко в Твоето присъствие да работиш в нас, Господи. И наистина да се учиме на повече и повече неща. Молиме Те за Лили, която е в Италия. Да я благословиш и нея. Ти знаеш, че кръста много я боли. Затова Те моля Ти да туриш ръцете си сега върху кръста и да я изцелиш, Господи. Тя е в Италия, но ние се молиме от тук, Господи, Ти да подействаш като бърза помощ, да туриш ръцете си върху кръста и той да бъде здрав в името на Исуса Христа. Ние желаеме, Господи, това в Твоето име, не в друго име, само в Твоето име, Господи, се молим. А повече и двама, и трима сме тук. И всички сме съгласни. Затова Те моля, действай, Господи, благослови и дай победа. Прослави името си, Татко. Молиме Те за това в името на Исуса. Ти знаеш и неизказаните нужди и знаеш и, че всеки един каквото има на сърцето си, Господи, понякога ни е трудно да го изкажеме, Господи. Затова Те моля и затова неизказаното да благословиш и Ти да подействаш в името на Исуса. Премахни всеки страх, всяко притеснение, всеко нещо, което ни тревожи, ако е болестно състояние, ако е някакво заболяване, каквото и да е, Господи. Направи операция, Боже, за Тебе няма невъзможно нещо. Ти подаряваше, Господи, когато ходеше по тази земя, всичко, което беше необходимо. Всеки, който Те беше помолил, Господи, той получи това, което желае. Така и ние Те молиме, Боже. Ти си нашия баща, а ние сме Твоите деца. И затова Те молим, Господи, подействай в името на Исуса Христа и прослави името си. Нека следващия път, когато се срещнем, да има гора от свидетелства. Молиме Те за това в името на Исуса и Ти благодарим. Благодариме Ти, Татко. Нашия живот е в Твоите ръце и ние се доверяваме на Теб. Святи Душе, Ти ни ръководи, Ти ни води, Ти ни обръщай внимание дори на някакви детайли или дребни неща, за да разбираме Твоята воля, Божева, за нас. Молиме Те за това в името на Исуса. Благослови семействата ни, благослови близките и роднините ни, защото желаеме, Господи, и те да са спасени. Молиме Те, Боже, направи път в сърцата им. Ти можеш, защото Ти си този, който правиш път, където няма път. Молиме Те за това в името на Исуса. Искаме да сме заедно, дори в небето. Молиме Те за това в името на Исуса и докосвай всяко едно сърце. Дори в този дъждовен ден, Господи, Ти изливаш дъжд на жадната земя. Направи така, че Святия Дух да слезе като дъжд във всяко едно сърце и да извърши промяната. Било в нас, било в тези, за които се молим, за тези, които копнеем и даже за брат Иван, Господи, който никой не му дава живот, но Ти си живота. Прослави се. Молиме Те за това в името на Исус и Ти благодарим. Амин. Някой, ако иска, може да продължи да се моли.
знам дали я знаете тази песен. Тя се казва "Дом бащин е небето нам", за която говореше Тихомир. С това ще завършим и нашата служба. Дом бащин е небето нам, наши път е към дома. Предшедшите ще стигнем там, наши път е към дома. Колко приятен онзи час, кога ще видим наши спас и чуем неадки Него глас. Наши път е към дома. Тих е и мирен онзи бряг, наши път е към дома. Не може там да влезе враг, наши път е към дома. И пътник тука уморен, ще има мир той съвършен, ще е от грях и смърт спасен. Наши път е към дома. Отиваме си, Боже дай, наши път е към дома. Дай нам жилище в Твоя рай, наши път е към дома. Телото ни да умрем, дом вечен ще ни се даде. Смъртта отваря нам небе, наши път е към дома. Наши път е към дома. Наши път е към дома. Амин. Бъдете благословени, имайте благословена седмица. Нека Бог да действа в сърцата ви, да се прославя и в неделя отново ще се събереме, за да прославим Него, защото Той заслужава. Амин.